Здравейте всички, аз съм Гочка47 от VodoHestTV и в днешното видео благодарение на Trust Gaming ще направя ревю на този много готин геймърски хедсет, който има 7.1 surround sound, вибрации при бас и освен това работи с PC, Xbox One и PS4. Става дума за Trust GXT383 Dion и сега мисля да го разгледам и да ви кажа какви изненади крие той. Реших този път да пропусна анбоксинга, но ще ви кажа, че кутията е голяма, здрава и с много добро оплътнение, като вътре ще намерите хедсета и всички нужни кабели за него, както и едно опътване, което този път ще разгледаме. На външен вид, разбира се, първо ме грабва синото осветление от стрин, което има само един цвят и само една анимация в стил дишане и те не могат да се променят по никакъв начин. Възглавничките са от синтетична кожа и с over the ear дизайн, така че побират целите ми уши без никакъв проблем и без да ги мачкат. Освен това са супер меки и не създават никакви проблеми, ако носите очила. Единственият проблем, който намерих с тях е, че не могат да се премахват за лесно сменяне след време. Горната част на слушалката е от метал, което лично за мен е много важно, защото съм чупил няколко предишни хедсета точно в тази част след дълго носене и постоянно сваляне, местене и така нататък. Лентата за глава е саморегулираща и отгоре отново е с синтетична кожа, а от долната и част намирате три меки възглавнички, които са направени от порез материал, за да могат да дишат докато ги носите. Връзката става с тези две метални жила, които съм 100% сигурен, че няма как да скъсам. До тях се намира и дебелия лентов кабел, който също изглежда много надежден. Като здравена искам да кажа, че хедсета се усеща много стабилен, защото го нося от няколко седмици, често го свалям, угъвам го, за да видя колко е здрав и нямаше никакви проблеми или прескърцвания. По кабела намираме и ето този малък контролер, от който може да регулирате неща като нивото на вибрации при бас, нивото на аудио при игра или voice chat и разбира се имате копче за мютване на микрофона с син LED индикатор. За да работи обаче този контролер трябва задължително да е свързан с малката кутийка, която идва с хедсета. Това реално е външна аудиокарта с много входове и изходи, за да можете да включвате различните си устройства. Ако не ползвате нея, свържете хедсета директно към компютъра си, няма да може да ползвате нито една от опциите на този контролер. Като стана дума за свързване, искам да кажа, че тук кабела е цели 3 метра и накрая му имате 3,5 мм аудиожак и едно мини USB, което се използва само за свързване към кутийката, което споменах по-рано. За малко щях да забравя и микрофона, който е отляво и се побира почти изцяло в слушалката. Той се огъва лесно и запазва формата си добре, като освен това включва това малко поп-филтърче. Като качество звучи ето така. Това е тест на аудиото от хедсета без абсолютно никакви филтри. Както забелязвате, качеството е много добро, като не се хващат странични шумове като климатика и компютъра ми. За вграден микрофон в хедсет, който ще използвате главно за игри, според мен се справя повече от добре. Сега нека поговорим малко и за звука на самия хедсет. При игри като Apex Legends и Fortnite качеството беше кристално чисто и без никакъв проблем можех да чуя къде стъпват противниците ми и откъде се стреля. При музиката пък хващахме високи и ниски частоти без никакъв проблем и песните звучаха страхотно, дори чувах някакви малки странични неща, които преди не бях чувал. В началото на клипа казвам, че този хедсет вибра и това не е лъжа. Когато слушате някоя песен с много мощен бас и сте надули вибрациите на макс, усещането е много готино. Хедсета нежно вибра и масажира ушите ви, като създава илюзията за много мощен бас, който вие усещате, но все пак не унищожава тъпанчетата ви. Сметам, че е нещо, което трябва да усетите вие лично, защото честно казано не мога да ви го обясня, но е много готино. Ако сте фен на басова музика, тези слушалки определено ще ви харесат. Какво ли мисли Габинка за това? Габинке, искам да тестваш тези слушалки. Става ли? Става. Ама те вибрират? Да, точно това е вибрират. Оле, това е много яко! Нали се едно имат мега мощен да, бас? Да, да, много ме кефи! Супер, Габинка препоръчва. Да, много ме кефи, много ме кефи, наистина. При повечето игри вибрациите не се усещаха много силно, освен ако до мен нямаше някакви много мощни и близки експлозии, но отново правиха преживяването много по-готино. Ако пък гледате клипове, където някой говори, ви препоръчвам да спрете напълно вибрациите, защото става много странно. Всеки път, когато някой повиши тон, имате чувството, че някой удря някакъв тъпан в далечината. По-рано споменатата кутийка има и малко копче за 7.1 surround sound, който тествах стабилно. При игри като Apex Legends, звука определено беше много по-насочен и ми беше по-лесно да разбирам кой къде е, с какво стреля, откъде стреля и къде стъпва, но пък, честно казано, някои от другите звуци бяха по-замазани и смесени и не можех да ги различавам. Мисля, че тук всичко е напълно индивидуално, някои хора ще харесат 7.1 surround sound, някои хора не и имайте в предвид, че много от игрите изискват по-специални настройки, за да върви той без никакви проблеми. При музика 7.1 surround sound определено създаде илюзията, че музиката е в стаята около мен, а не че нося някакви слушалки на главата си. В комбинация с вибрациите искам да ви призная, че не съм спрял да слушам музика с този хедсет от гордо седмица.
Харесвам да имам контролери по слушалките си, защото мога лесно да променя някоя настройка или да си мютна микрофона, без да трябва да ровя в менюта на компютъра си. Но тук не ми харесва, че въпреки че той има супер яка щипка за закачане, кабелът е прекалено дълъг, за да бъде закачен тук, и прекалено къс, за да бъде закачен тук, така че не разбирам защо не са му дали поне ето толкова повече кабел. Ето, че стигнахме и до външния аудио хъб. Той се свързва към компютъра ви с USB порт, който не знаем защо от тръст са направили много широк и има голям шанс да пречи на съседните няколко порта. Освен това, кабелът е много къс. Ако компютъра ви е много далеч, както при мен, ще трябва да сложите кутийката някъде назад и когато искате да стигнете до копчето за 7,1 surround sound, ще трябва да се просягате доста. Според мен лично ще трябва да ползвам някакъв удължител или да намеря по-удобно място на тази кутийка. Отзад тя има нормален line-in порт за вход на аудио и един оптичен порт, който може да включите директно към конзолата си. За жалост точно в момента нямам конзола, с която да го тествам, но ако имах, можеше да я включа към монитора си, да включа аудиото в кутийката и да говоря с някой по Discord през компютъра си. Така ще виждам играта, ще чувам аудиото от двете места и ще мога да ги контролирам отделно, директно през контролера, без да трябва да се ровя в менюта. Отпред имате порт за слушалките, където разбира се трябва да ги включите, и един друг порт, който има иконка на контролера. Доколкото разбрах, там може да включите директно Xbox One контролера си и да получавате аудиото от играта през него. Следващия порт е Mini USB-то, което споменах по-рано, където трябва да включите слушалките, за да работи баса, и копчето за 7,1 surround sound. Един от минусите, който забелязах, е, че не можете да контролирате нивото на аудио на хедсета директно през Windows, така че ако имате копчета на клавиатурата или на мишката, няма да може да ги използвате и задължително ще трябва да ползвате контролера. Като изключим това, Trust 383 Dion се оказва един много стабилен и качествен хедсет, особено за хората, които играят едновременно на PC и на конзола. Възглавничките са много меки и удобни, а лентата държи хедсета на главата ми, така че почти не го усещам. Както казах по-рано, като качество и здравина се усеща много стабилен, особено за цената си. В самото начало това с вибрациите ми звучеше странно, но в крайна сметка след като го тествах, останах много приятно изненадан. Сега, когато ползвам нормалните си слушалки да слушам музика, имам чувство, че те нямат абсолютно никакъв бас в сравнение с тези. 7,1 surround опцията ми хареса супер много в игрите и за жалост не съм я тествал все още във филми, но тук отново ви казвам, на някои хора ще им хареса, на някои не, но пък отново имате опцията да я спрете. За финал мога да кажа, че ако сте фен на супер мощния бас и обичате да слушате много музика, тези слушалки определено са за вас. Това е нещо различно, което за първи път пробвам и на мен ми хареса страшно много. Ако пък сте от хората, които играят много Battle Royale игри, 7,1 surround sound определено ще ви помогне да усещате къде са противниците ви, къде стъпват и откъде стрелят, така че отново ви ги препоръчвам. Както винаги, можете да закупите хедсета и други яки продукти от линка в описанието на този клип и не забравяйте, че ако ползвате промокод G47, ще получите яко намаление и ще подкрепите мен и канала ми. Не забравяйте да праснете един лайк на това видео, защото съвсем скоро някой от вас може да спечели точно тези слушалки, които са на главата ми. Това беше всичко, благодаря, че гледахте и бай-бай!